Аз смея да твърда, че медицинското обслужване в отделението по ортопедия и травматология на болница Доверие е на много високо ниво. Ние имаме 16 легла, моят персонал и медицински, и кинезитерапевти могат достатъчно време да отделят за всеки един от пациентите. Де факто това беше една от причините да сме на моето работно място, с място, в което мога да отделям повече време за своите пациенти. Последните години наистина се наблюдава един бум травматични увреди на коленната става. Това, което най-често се уврежда, това са менискусите, двата хрущяла, които се намират в коленната става, и предна кръстна връзка обикновено. В нашата структура има колега, който е с много голям стаж преди това в Дианабад, в спортния диспансер, където пък изключително работят подобна патология. Така че той може да направи всеки тип оперативна намеса, т.е. възстановяване на кръстните връзки, решаване на евентуална увреда на менискуса, която се нуждае, или от шеф на самият менискус, или пък евентуално отстраняване на увредената част. Опитваме се да надграждаме всичко това, като благодарение на ръководството на болницата имаме възможност да започнем да прилагаме вътреставно и в коляната, и в тазобедрената става евентуално, така наречените стволови клетки, с които те претърпяват трансформация и възстановяват до голяма степен тези увреди. Аз лично прилагам тези типове, тези нови процедури при пациенти, при които нещата са начални. Тогава, когато увредата и е напреднала, когато самата, примерно, когато става въпрос за коляна става, самата биомеханика на ставата е променена, трябва да се прави някакъв тип оперативно лечение с цел да се възстанови самата става. Дали ще е някаква коригираща операция в начални фази, дали ще бъде ендопротезиране при по-напреднал момент. Аз работя ревизионно ендопротезиране, което е така тежка и трудна операция. Имаме възможност да правим така наречените снимки с натоварване, които са важни, за да се определи напредването на процеса. Имаме скенер, имаме абсолютно всички възможности за диагностика на увреден опорно-двигателни апарат. Тазобедреното и коленното ендопротезиране е една абсолютно рутинна операция в България. Не е това, което беше преди 15 години. Тазобедреното ендопротезиране е с, може би, най-благодатната операция, която се изпълнява в ортопедията. При над 90% от случаите имаме отлични и много добри резултати. При коляното ендопротезиране там е малко по-капризен момента, по проста причина, че до голяма степен крайният резултат зависи и от достатъчно активното съдействие на пациента. Последните години правя между 250 и 300 тазобедрени и коленни ендопротези. Пациента, който постъпва за планова ендопротеза, обикновено на втория ден след постъпването или в деня на постъпването, се прави операцията. На 24-тия час пациента е прав, започва раздвижване с помощни средства. Когато става въпрос за коляна става, се слага на 24-тия час на така наречен артромат. Това е един апарат за пасивна рехабилитация. В рамките на около 3 месеца пациента е достатъчно добре рехабилитиран, така че би могъл да изпълнява своите ежедневни дейности, да може да кара кола, да кара велосипед. При тазобедрено по-скоро може по-рано да тича, при коляното малко. Лично аз смятам, че след 4-5 месеца. Първо ставите биват два типа, с лепило и без лепило, да кажем по-лесно. Във всички случаи ставите без лепило, когато са добре изпълнени, т.е. те са покрити с различни покрития, различните компоненти, които срастват де-факто с коста. Срокът на една такава става е между 20 и 25 години. Се смята, че е един добър период на преживяемост. Разбира се, има хора и повече от 25 години издържа ставата. Това зависи и от физическа активност, и от това дали няма някакви последващи травматични увреди. Представите с лепило, за съжаление, след 13-14 година, при част от пациентите, ставата може да се разхлаби. Трудно е да отговориш, че една става може да изкара за цел живот. Край на краищата, всеко нещо има някаква годност. Хубавото е, че при безциментните стави, ако се наложи, това е някои от частите се подменя. Докато когато е разхлабена ставата циментова, тогава се подменя цялата става.